Става хора, аз съм Минаката Лайти и в днешното видео ще се измъча като играя Brawl Stars с обърнати контроли. Ще играем с фанк и така, нека да отидем в настройки и да си обърнем контролите. Ето едното контролс. Майко, не знам как ще успеем. Видеото свършва, когато правим поне една победа. С обърнати контроли, при за качество. Разсейваме. Сега екзит. Това ще е много трудно. Трябва да спраме. Ще играем соло. Надявам се да победим поне една игра. Ще се да малко, защото не чувате по-силно. Така. Когато победим една игра, видеото свършва, може би ще направим няколко игри. Докато победим много, да. Така, абонирайте за канала, между другото. Много близо сме до 5 абоната, остава ни само един абонат. Като направим 5 абоната, така че се абонирайте. Не. Много трудно забравих, че играя с обърнати контроли. Защото аз бях тръгнал така и бях правил така. Това ще е много трудно, не знам как мога да спечеля с това. Така. На друг фан, който малко има да ме унищожи. Не, сърце. Какво правиш, брат ми? Ще го убия. Yes! Бих сърчил. Не, мъртв съм. Не. Пауър. Умирам. Не мога. Добре. Това беше добра игра като цяло. Уби двама човека, май. Срам. Добре беше тази игра, сега. Може малко това да мак да ме разруши на 2 стинки, ама какво се прави? Все пак игра с обърнати контроли. Така. Добре, това ще го убивам. Не, убиваме. Съм най-слабия човек. What the fuck? Как това ще му уби, бе? Това аз не мога да го оцеля. Далто емна и то гърми в стените. Кой ще правим? Пак се обърках, сега тук пак има някой, нали? Добре да бягам. Все пак вижда, че игра с обърнати контроли. Мога цели кутиката. Не мога, човек. Не мога. Правя. Не. Това просто е невъзможно. Така продължаваме. Може би ще направим още някакви игри. И ако не победя в тях, ще направим пак още някакви игри, да може да победя поне. Добре, сега стягаме. Няма грешка. Биеме готово. Той смотан. Ти си смотан. Как че ти смотан, бе? Дрог. Аз съм някаква пуканка тук, човек. Само човече е станал Хелоуин и търся бомбон. Маскирал съм се като най-голямата панарва. Що сте? Сега как ще го използвам този супер? Аз не знам, ма мисля да се крия в храстите. Много трудно, страшно място. Воу, там какво става?
Бам! Бам! Yes! Не! Какво? Не мога. Аз забравих с коя ходя, бе, човек, бе. Това е супер трудно. Как съм таката пак? Това аз забравих с коя ходя. Взех да се бутам в стената. Това е супер трудно предизвикателство. Чай сега. Те всички пасат някакви добри. В принцип не са добри, но когато играе с обърнати контроли. Може би са. Така. Оп. Светъл гриф там кемпи, имаш супер кутийките. Така. Оп. Готово. Събрах. Не съм. Само паш тук дали има някой. Да. Трудно се играе. Просто трябва да секнете къде да се контролирате. Това не е трудно. Yes! Наплюнка съм. О, да надълг целя. На кой съм? Стоя тук в центъра. Така мисля, че съм на най-голяма безопасност. Не, вече не съм. Аз не мога да се управлявам. Гледай. Аз не мога да се управлявам. Когато като тръгна да... Защото аз съм свикнал, нали, да стрелям кога не се обърнат контроли, отдясно да стрелям. Сега се насочвам и тръгвам към него, като се опитам да стрелям. Ще стоя в този храст. Да стане. Някой просто ще ми спам цялата яма и... Това е друг фанк. Знам срещу това фанк дали имам шанс. Срещу Сърджо със сигурност имам. Няма излям от тук. Дали се видя? Не! Ооо! Какво става там, бе? Много не си иска да отида и се набутам, а знам, че умра. Бам! Yes! Не! Yes! Не! За малко! Не, за малко да победя. Това беше на коса. Не трябваше да влизам на гриф или поне бих съдил. Оставих се, че убия Сърджо на тота, бих направил на диската. Така, че малко да се съседоточа. Така, добре. Ева. Питахме се. Сега. Това ще е малко рисковано. Добре, няма да я влизам. Да, май не иска да влиза или иска. Ела. Да се пия други. Не, какво стана, бе? Майко, аз не осъзнах какво стана. Защото се обърквам много с тия контроли. Това много трудно се играе така. Тук избяга ли? Пак имаме 7 power-up, но този път ще стоим мир. Бам! Yes, бе. Добре. Това драго, може да копи. Добре. 8. Yes, добре. Само яскам, иначе ама. Това спре. 3 сме. Добре, тук имам шанс да спечеля. Оп. 2. Стане 2. Yes, бе, човек, победихме! Yes! Аре, бе! Успях да победим. Когато значи, че видеото свършва, да почне спам епик стъпки. И да ви напомня, че както вие ще събирам нива, ще си правим опенинг, когато събера целия Brawl Pass. Сега съм събрал 20 нива. Отворим целия Brawl Pass, когато го събера. Така че абонирайте за канала за още такива видеа. Аз бях Емир Каталайти. От мен. Чао!